Здравейте, днес е понеделник и е 24, може ли? Да, така мисля. Сега сложих на котката да яде. След това, т.е. след като снимам, ще отида да си пиша домашните и по-скоро да уча, защото имам тест утре. И да. Също така, след домашните ще си взема нещо за ядене от магазина, тъй като не съм обядвала. Закусих един геврек, който може би гледах някъде към 8 часа, най-късно 9 да съм го взяла. Щупила съм си екрана още повече, или котката го отрала, не съм сигурна. Телефон ми вече горкия и изподраскан, изпочупен от всякъде, освен отзад. Там е най-чист. Трябва да си купя стъклен протектор, но се отлагам. Няма кога да отида. Дори да има, просто не обичам да ходя сама някъде и да седя като ненормална. Въпреки че когато си взема някоя приятелка, тя постоянно дава зор да тръгваме. Аз не обичам някой да ми дава зор. Но пък не обичам и да съм сама, когато пазарувам. Не обичам да съм сама, когато се разхождам или излизам някъде. И ми трябва да се видя нещо. Това беше адски табу. Здравейте, сега излизам от вкъщи. Написа си домашните за утре. Т.е. за вторник. Ще си вземат сигурно някакъв снакс или плод. По-точно плодове. Ще видим и ще се мисля малко. Здравейте, днес е вторник. Върнах се от разходка, нещо такова. Към 3:30 си бях вкъщи, по-рано от 3:30. Ходих, след училище отидох до Люлин, т.е. до кооперативният пазар. Разглеждаха се напредъка, ходихме в KFC и, както казах, бяхме си вкъщи, т.е. бях си вкъщи към 3:30. Сега си пиша домашното математика, като почти съм готова, тъй като е адски лесно днес. След това ще видим какво ще правим. Може би ще погледнем сайта, уча се, тъй като има неща, които не разбирам. Но ще видим. Днес се оказа, че разбрах тази формула, която е. Всъщност беше много лесно. Да. До сега няма нищо интересно. Може би ще отида до магазина да взема храна за котката ми, тъй като е гладна. Мисля, че е гладна, просто постоянно мялка. Да може да говорим. След това всъщност ще отида да взема братовчет ми и може би след това ще взема храна за котката от Т-маркет. За да не се разкарвам напълно на празно на две различни места, тъй като представете се, че тук е магазина, който е по-близо до мен. Ето тук е училището на братовчет ми, по-точно. Тук е апартамента, където живее и в различни посоки са много, много различни. И да, това нямаше никакъв. Здравейте! Така си припарах, всъщност преди 10 минути, някъде 15. Сложих на котката да яде, но преди това си стоплих обяд, който вече стина. Сложих и кисело мляко в една купчика. И да говорим, че ми пети. И вода в самото кисело мляко, за да се разреди и стане нещо като айран, но по-гъсто. И тя доста побича. Сложих и Феликс, пауч. Сега ще обядвам и сигурно след малко ще пробвам. Здравейте, днес е четвъртък. Не съм на училище, както
забелязвате, защото това е доста ранни кадри са. След като брат ми се върна от училище, той още не е отлича всъщност, но до вечера, когато се върне, ще ходим до Била, за да си вземем неща за Хелоуин, тъй като още не сме си купили нито костюми, нито маски, нито въобще нищо. Аз ще залезна вещица, сега съм вампир, който е зомби, нещо такова. Обаче няма да се получи, тъй като имам 2 зъба, които аз съм си ги направила. Мислех да ги залепя с лепил за протези, но след още ще ми увреди зъбите, така че няма да рискувам. И венците просто ще се развали всичко. И да. Сега ще ви покажа нещо, което котката направи върху мен. Здравейте, сега какво ще правя? Ще чистя малко, тъй като изглежда така тук. Смисъл, ужасно е. След това ще видим какво ще правя. Към 2 часа трябва да изляза да отида на лекар, за да взема бележка, тъй като мисля утре да отида на училище. Так сега не съм толкова зле. След това ще ходим, мисля, че вече казах, ще ходим до Била, за да си вземем неща за Хелоуин. Преди да ходя до Била, ще ходя при баба. След това ще взема Дани от метрото. И след това ще отида до Билата. И ще се приберем. След това... Всъщност днес мисля, че трябва да пише домашни. Тъй като... Да, утре ще трябва да ходя на училище. Трябва да уча. Така ще почвам да уча, след като изчисти веднага, тъй като нямам никакво време. Здравейте, сега излизам, така че няма да снимам много сега. Здравейте, днес е събота. По принцип бях решила да не правя съвсем ден влог, който да е смесен с този, който сега ще е качал. Но си промених решението. Така сега уча. Всичко е разхвърлено, тъй като другите спят и аз съм си сложила нещата, пък като трябва да уча. Всъщност даже съм си приготвила списък. Не знам дали ще фокусирам много, но все пак се видя нещо. Списък с неща, които са домашни, които трябва да направя. Това по математика и по история. Не, всъщност по математика, по география сигурно ще ги направя утре. Не знам. Днес ще си направя повечето домашни. Вече съм готова с това по физика и български. Само по физика съвсем не съм перфектна по физика, така че. Ще си погледна още един път урока по физика, за да съм сигурна, че поне малко ще съм написала от новия урок, защото не знам какъв е. В смисъл, заглавието му знам, но не съм го учила заедно с другите. Да.